some balance in my life, but I never really put up a fight. Didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. Yeah. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Много пазят. Трябваше още малко да изчакаме, ама не мога да чакам. Dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth the while. You will make it in time. Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Днес, както разбрахте, ще правим мелинки. Нежни, пухкави, с хрупкава коричка, много вкусни и любими на цялото семейство. Част от мелинките ще бъдат със сирене, а другата част без, тъй като моят съпруг така ги предпочита. Надявам се рецептата да ви хареса. Приятно гледане! Ето и необходимите продукти. 1 купче мая, 2 яйца, 500 мл прясно мляко, 2 супени лъжици оцет, 3 супени лъжици олио, около 150 грама масло, килограм брашно, 1 супена лъжица захар, сол и около 200 грама сирене. Точният грамаж на продуктите ще намерите в описанието под видеото. Първото, което ще направим, е да сложа да се стопли в микровълновата 500 мл прясно мляко. Докато млякото загрява, ще си направим маята. Слагаме маята, начупваме на малки парченца и преди да налеем каквато и да била течност, ще сложим захарта. И с шпатулка започваме да намачкваме маята с захарта, докато самата мая се втечни. Това ще отнеме някъде около 1-2 минути мачкане. Ще взема една лъжица, защото ми трябва нещо по-твърдичко. Ето тя вече почва да омеква. Ето тя започва вече да се втечнява. По този начин маята започва да се храни от захарта и настъпва така наречената ферментация. Ферментация на маята. Но за да получим идеалната закваска, трябва да добавим, разбира се, и млякото, което вече пещи в микровълновата, че е готово. Ето вижте как се получи, се втечни самата мая. Не знам дали на камерата се вижда. Ето. И сега ще налеем затопленото прясно мляко. Цялото малко излях. Забършим. Разбъркваме. И също така да я подхраним допълнително и с малко брашънце. Ще сложа една супена лъжица с брашното.
разбърквам съвсем лекичко. И отделям настрани, за да се получи една хубава закваска. Сега ще си притеглим брашното. Ще ни трябва 1 кг брашно. Слагам купата, включваме кантарата се занули. И ще пресеем 1 кг брашно. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. Yeah. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Пресяхме брашното и в тази дъвичка ще добавя половината от пресятото брашно. Правим кладенче и изливаме шупналата мая. Така, в половината пресято брашно изсипваме шупналата мая. И започваме да добавяме постепенно двете яйца. Солта. Една супена лъжица сол. Ще добавим 2 супени лъжици оцет. И 3 супени лъжици олио. И започваме да месим, като добавяме постепенно останалото брашно. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dream. Започваме да добавяме постепенно останалото брашно и да го вкарваме в тестото. Месим, вкарваме брашното, докато достигнем до едно хубаво меко тесто. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. Yeah. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Така, слагаме топката тестота в таса около 20-30 минути. Ще покрием с стреч фолио и ще изчакаме докато удвои размера си. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. И така, докато втасва
тестото. Ще си притеглим около 150 грама масло. И ще добавим 50 грама олио. Вие можете да си го направите само с масло. Аз ги смесвам. И това ще го загрея в микровълновата. Ето как е втасано. Сърцето ми се е разтопило. Ще набръшним плота. Ще изсипем брашното масата. Малко само леко ще го премесим и разделяме на две топки. Така ще разрежем тази топка на 12 части. И всяка половинка на половинка. По този начин се получават еднакви по големина топчета. Всяко топче. Тук ще си подготвя тавичка. Ще я намажеме с мазнината. Ще я поръсем с малко брашенце и в нея ще нареждаме топките. Всяка топка потапям мазнината и реда в тавичката. Понякога слагам вътре в топките по парченца сирене и така ще направя с втората топка. Едни така, едни с сирене. Сега по същия начин процедираме с втората питка, но в нея ще слагаме сирене. Някои стават по-малки. Ето от тази голямата ще добавим тук. Аз забравих, че сега ще слагаме във всяка топка парченце сиренце. Сега ще ги покрия с фолио и оставям за 15-20 минути да втасат. Милинките втасаха, удвоиха размера си и сега ще ги залеем. Тук ми е останало малко от мазнената, масло и олио и сега ще го запържем с 2 супени лъжици брашно.
Ирландското масло има, не знам, като се разтопи, на дъното винаги има нещо като мляко. Така че не се чудете какво е това бялото. В мазнината добавям 2 супени лъжици брашно. Разбърквам да няма буци. Изключвам от котловни. С тази смес ще залеем мелинките, но преди това ще ги поръсим с сирене. Поръсваме мелинките с сирене. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dream. И заливаме с леко охладената смес. Не заливайте веднага горещо, оставете го съвсем малко да изстине. И заливаме ето така. Да има горе-долу. Да покрием горе-долу почти всяка мелинка с мазнената. Там, където не е стигнало, помагам си с четка. И така слагаме да се пече в предварително загрята на 180 градуса фурна за около 30-35 минути според вашата фурна. Проверявайте до готовност. Нашите мелинки са готови. Изкарвам ги от фурната. Така. И ще ги пробвам с една пръчка. Как са отвътре. Мисля, че е добре. Така ще ги покрия с една кърпа. Мисля, че идеално са се изпекли. Ще ги покрия с... като изстинат малко. Ще ги разрежем да ги видим как са отвътре. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. Искам да изкарам едно със сиренце вътре. Все още са много горещи. Follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Идеално се изпекло. Ай, тук има сиренце. Много мекички, много пухкави. Worth the while. You will make it in. Просто идеални. I never left a stone unturned. Trying to find some love in this crazy world. I feel like I was never heard. All I wanted was to be loved. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Може идва да ядеш. I really wanted to get it right.
Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако съм ви била полезна с това видео, харесайте го и споделете с приятели. А ако все още не сте се абонирали за каналът ми, направете го и не забравяйте камбанката, за да получавате на време всички мои нови видеа. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи. Чао, чао! I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life, but I never really put up a fight. Didn't follow my